тоталитарните режими не възникват случайно от хаоса, а се изграждат внимателно от нула. Чрез пропаганда, страх и заличаване на алтернативите, те изграждат системи, които се хранят с послушание и смазват дори спомена за съпротива. Ким Ир Сен трябвало да унищожи фракциите една по една и се възползва от следното. И Китай, и Съветския съюз го подкрепяли, но се борели между себе си за повече влияние в режима. Ким бил близък с Сталин и започвал първо с унищожение на прокитайските фракции. Ключовото било, че до 1948 година Червената армия е в Северна Корея. Пазила Ким. Следователно преврат няма как да стане. Но и Китай нямало да защитят влиянието си в страната, защото съветите щели да им се поскарат. И така извършена серия от чистки. А когато руснаците напускат, започва Корейската война. Ход, който му дава възможност да увеличи контрола си над армията. И макар войната да завършва катастрофално за него след намесата на щатите, китайската армия се притекла на помощ, предотвратявайки пълния му провал. А след нея 250 хиляди китайски войници остават разположени в Корея чак до 60-те години. Но това всъщност се оказало не пасив, а голям актив за режима. Защото в Съветския съюз Сталин загива и наследникът му Хрущов вика Ким в Москва. И няколко години след смъртта на Сталин, наследника му Хрущов започва процес на десталинизация. Казва, а този изгради култ към себе си, а не към комунизма. И започва да му бута паметниците. Така че това, което Хрущов прави с Ким, изглежда логично. И му нарежда: махай култи към личността и връщай властта към партията. И естествено, кореецът свежда глава.